През пролетта пускат в експлоатация седми радар в страната, разположен на територията на Шумен, който ще осигурява възможност за национално покритие за защита от градушки със самолетен способ. Тези защитени до момента с ракетни площадки 22 милиона декара с една малко над една трета от територията на страната. С въвеждането на радара ще осигурим защита чрез самолетен способ, която ще осигури националното покритие. Може би няма да покрием целия сезон, както започва от април месец. Зависи, има процедурни, технически и още въпроси по самото му стартиране в експлоатация, но се надявам още тази година до приключване на сезона да е стартирал. Министерството на земеделието, храните и горите няма да разполага със самолети, а ще възложи поръчката на фирма-изпълнител. Този способ позволява предварително следене с радарите и обработка на облаците, още преди да са стигнали до територията, където се очаква да има градушка. В общественото пространство схващането е, че това е по-малко ефективен вариант спрямо ракетния. Не е съвсем така, защото самолетният способ позволява обработката на облаците предварително, още преди да са стигнали на територията, на която ще бъде събитието на практика. Това е важно тук да се знае, че имаме предварително следене посредством тези радари на процесите и възможност за предварителна обработка. Започнала е и работа за създаване на взаимоспомагателен компенсационен фонд за изплащане на обезщетения на земеделци за нанесени щети от градушки. Тук темата в областта е много актуална и заради овощните насаждения. Миналата година спомням, че беше поставен този въпрос във връзка с закона. Закона, знаете, че не продължи развитието си в този му вид. Затова избрахме вариант, в който ще предложим на земеделските производители да плащат доброволна вноска и да получават обезщетение след това. Важното е, че обезщетение ще получават само тези, които са участвали с тази вноска в взаимоспомагателния компенсационен фонд. Ракетните площадки остават да функционират, като самолетите ще покриват останалата част от страната, която към момента няма защита от градушки.